Как всъщност аз правя много пари с имоти в България, които повечето от вас не знаят? Сега ще ви разкажа. Това, което е много интересно в България, е, че има различни стратегии. Някои правят fix and flip, взимат подценен имот, оправят го, продават го. Други отиват, инвестират на зелено, след това препродават по време на строителството, когато цената се е качила. Топ стратегии, много ги препоръчвам. Обаче какво правя аз? Когато аз купа имот, всъщност го оправям с fix and flip стратегията, обаче не го продавам. Защо не го продавам? Защото мога да ви кажа, че генералната цел на всички нас, милионерите в имоти, всъщност не е да препродаваме имоти. Генералната цел е да задържиш имотите. Тогава си истински богат. Това, което аз правя, е купувам подценен имот, реновирам го, давам го под наем, той вече прави пари и плаща своето финансиране или ми прави пари на мене. И след това отивам в банката и го рефинансирам. Изваждам си парите от този имот, защото моят кредитен потенциал е много голям. А защо е много голям? Защото имам много дълга кариера в големи корпорации в чужбина, моята заплата в Швейцария дава ми възможност да финансирам доста повече, отколкото повечето хора. Това е стратегия, която е уникална, защото всъщност мога да задържаш твоите имоти. Мога да задържиш 20, 30, 40, 50 апартамента, вместо да ги препродавам и да правя някакви парички, които седат отстрани.